така. Две години казал, не съм прибирал вкъщи, само обикалял по събори. Ма с кой беше? А Ванка, ти от кога ходиш по събори? От кога ходиш по събори? Не знаеш, от дълги години. Добре. От дълги години. Откакто изтрезнях, помня. А от кога си рокер? Също от дълги години. Вие, господине, от кога сте в играта? Аз съм в играта от няколко десетилетия вече. Добре, я да ви светнем малко в очите. Обколила света. Няколко пъти в Америка. Колко пъти са? В Южна Америка само. Ходил е също в Турция на събори. Пътуваме заедно до Анкара бяхме. След това там къде ходихме, бе? Абе, от година и половина не сме се прибирали вкъщи. Помниш ли Иран? Детето порасна. Аз още не съм го виждал. Как да не си, бе? Воза се за теб цяла седмица. Тото е в отпуска. Има малко. Трябва да го... Той ще бъде на работа. На работа, но пак ще бос. Той пак ще е да бос. Когато всички хора заспят, ето вижте ги. Когато дори Макдоналдс не работи. Той винаги работи. От дълги години Макдоналдс работи. Много дълги. Няма го знаменцето, ще имаше едно знаменце тук. Те едно Сузуки и се чува звука му. Да подръмки малко тук, дума записваш ли бе? Това е кулминацията на нощта на Данон. Моторите са запалени фарове. В рецитатията на Света Богородица в Хасково, майко мила, госпожа се познае. За нощно така не. Трябва по-чистичко да ходим да караме за нощно каране, защото не сме свикнали. Вие какви усещания смятате? Усещанията е много яко. Особено в цветцата виждаш много. Отпред също много яко, виждаш много флагове за теб. Него нищо няма да го питаме. А в момента снимаш ли? Да. Аз сега искам да ви кажа на всички зрители, че днеска бяхме тук за да вземем 450 лева, дори 600 лева, защото сме 4 по 150 лева на човек и сега отиваме на конференцията на Данон да си ги търсим. Ако не ги намерим, няма да пием повече Данон. Знак на протест. Ще пием само кисело мляко, баба... Русалка. На баба, бе. На баба и на русалка, да. Русалка. 2%, като го разбие, става перфектен вариант. Пършевица също не е за изпускане. Кой? Пършевица. Пършевица, да. Само пършевица. Сега какво да правим? Да се обърнем от гръб да видим какво ще стане. Да им на кой му е най-голям гръб. Бате, печелиш! Айде вече пълнем свидетели на среща на двама млади влюбени. Те вече не са толкова млади. То времето се показва годинките. Не се кри, няма да бием. Ние сме гадните рокери, обаче не сме такива, каквито изглеждаме. Избягай девойчето. Ванка не е от нашите момичета. Ще трябва да ги търсим, тук сме ги пуснали с човек да заработват. Тук още едно момиче се разгожда сега. Снимай го и него. Напълно съм сериозна. Я Я да видя. По-интересно е отдолу, я си дигни крака. Я си дигни краче. По-интересно има някакви лапички ли, каквото. Я ги кръстосай. Не, отдолу. Я си размърдай пръстите. Не ме карай да зазвия, снимат ма. Не ме карай да зазвия, снимат ма. Не ме карай да зазвия, снимат ма. Я си дал парите. Чао, гале.